колеги, предлагам да започваме. Аз се казвам Любен Панов, Български център за нестопанско право. И съм поканил днес с моите колеги Мирена Велко от Асоциация Аутизъм, Нада Тошева от Българското дружество за защита на птиците, Александър Кошумов от програма Достъп до информация и Румян Сечков от Фондация Сега. Целта на прес-конференцията е да изложим нашите аргументи против приемането на тези спешни промени, в които ще задължат, освен всички други категории, и членове на управителни органи на юридически лица с нестопанска цел в обществена полза да подават декларации пред Сметната палата за имущество и доходи. Нашите аргументи накратко ще ги изложа и колегите ще ме допълват след това. На първо място това е чисто начинът, по който се приемат тези предложения. Не може едно предложение, което цели по-голяма прозрачност, да се приема на тъмно и при погазване на всички процедури на Народното събрание, защото и в момента предложението не е качено на сайта на Народното събрание. Знаете, че всеки внесен законопроект трябва да бъде разгледан първо от комисия. Правната комисия, която е написано, че е водеща на сайта, не е провеждала заседание или поне информация за такова заседание не е качена на страницата на Народното събрание. Освен това, на първо четене проекта ми на миналата седмица, утре има извънредно заседание за второ четене на тези поправки. Това е първият ни аргумент. Вторият ни аргумент е, че всъщност организациите в обществена полза към момента са над 10 200 организации, които са вписани в Централния регистър към Министерството на правосъдието. И мотивът, че с направеното предложение ще се ограничи възможността неправителствените организации да бъдат използвани като фасада на нерегламентирани финансови операции, всъщност не е много издържан, защото и в момента тези организации подават финансови отчети в НАП, в Националния статистически институт и в Централния регистър към Министерството на правосъдието. Това е първо. Второ, чисто за да ви представя какъв е ефекта на този закон. 10 200 организации, ако имат средно по 5 члена на управителните съвети, това са 50 000 човека. И с техните роднини, значи този закон ще засегне минимум 100 000 човека. И това е съвсем консервативна оценка. В момента, аз слушах и представителите на Сметната палата, които казаха, че в момента те имат проблем да проверят 15 000 човека. Значи представете си какво ще се случи с още 100 000 човека, само от юридически лица с нестопанска цел. Освен това, има една препоръка 14 на Съвета на Европа, която казва, че неправителствените организации не трябва да се третират неравнопоставено спрямо другите юридически лица, като например търговските дружества. В случая това изискване се отнася само за юридически лица с нестопанска цел, които не са подложени на същите административни, граждански и наказателни задължения и санкции, като останалите. Това искам да ви кажа, че друга страна в Европа, не само в Европа, защото в Съвета на Европа членуват и страни извън Европа, бившите съветски републики са там, включително и Беларус, която не е член на Съвета на Европа, защото не е подписала Европейската конвенция за правата на човека, такова изискване в друга от страните членки на Съвета на Европа няма. Да не говорим и за член 8 от Европейската конвенция за правата на човека, който защитава правото на личен и семейен живот и който казва, че ограничения на това право могат да бъдат налагани само в предвидени от закон случаи, когато са необходими в едно демократично общество и когато се защитава националната и обществената сигурност, икономическото благосъстояние на страната, за предотвратяване на безредици или престъпления, за защита на здравето и морала или на правата и свободите на другите. Аз ви казах какъв е мотива за това предложение, направено от вносителите. То е да не бъдат използвани неправителствени организации като фасада на нерегламентирани финансови операции.
което, нали, както вижте, не попада в нито една от тези категории, изброени в Европейската конвенция. А още по-малко може да се каже, че тази мярка е необходима в едно демократично общество. И освен това, дори и да се приеме, че може да се разтълкува като важна цялост това, със сигурност има много други начини, по които да не се използват неправителствените организации като фасада, а не да се накърняват основни човешки права. Накратко това ще кажа аз и сега ще дам думата на колегите, които може би ще ме допълнят. Благодаря. Добър ден и от мен. В допълнение към това, което вече изложи колегата Панов, има няколко много важни неща, които още повече, че в хода на току-що започналия дебат по този вече приет на първо четене законопроект, стават ясни. Първо става ясно, че в България все още има народни представители, които не знаят, че първо всеки законопроект трябва да бъде публикуван в интернет много преди да се започне процедурата на неговото обсъждане. Това е записано в член 26 от Закона за нормативните актове. Тъй като чухме, че някой бил раздавал в петък, след приемането на първо четене в пленарна зала на законопроекта, бил раздавал на журналисти. Законопроектите се публикуват, след което в 14-дневен срок заинтересованите групи имат правото да представят свои становища и коментари. След получаването на тези становища и коментари, текстът влиза в водеща комисия. Преди първо четене всичко това не се е случило с този законопроект, за който говорим. Нито едно от тези неща. Той нито е публикуван, нито е обсъден, нито е спазен 14-дневния срок, нито е внесен в комисия. И едва тогава влиза в пленарна зала. Това са изискванията, без които не може да има демократично общество, не може да има обществено участие, участие на гражданите в процеса на вземането на решения, не може да има народни представители, защото народните представители представляват гражданите, а не са една група, която се обособила в една сграда. След това, да минем на конкретния законопроект, който претендира за прозрачност, но всъщност ми се струва, че по-скоро представлява един законопроект за псевдопрозрачност, т.е. той по никакъв начин не е свързан с прозрачността, а е свързан с нещо друго. Принципът в демокрациите, и това ние от програма Достъп до информация от много години го повтаряме в публичното говорене, е: гражданите не са прозрачни за властта, а властта трябва да бъде прозрачна за гражданите. Това е гръбнакът на демокрацията. Обратното, прозрачни граждани и непрозрачна власт, това е гръбнака на тиранията, тоталитаризма, деспотията по терминологията на Монтескьо. Това е неизменно положение в демократичния свят. Точно за това, когато говорим за доходи, имущество, кревати, бельо на хората, не може чиновниците да гледат там. Обратно, когато говорим за хора, които заемат висши длъжности, които са високо в йерархията на процеса на вземането на решения, от чието решения хората зависят и техните съдби, тогава говорим за една по-голяма публичност. И от тук стигаме до философията на Закона за публичност на имуществото на лицата, заемащи висши държавни длъжности. Подчертавам го това, защото чухме, че и от вносители, и в общественото пространство не се схваща точността и не се чете точно този израз – висши държавни длъжности. Изискванията на демокрацията, властта да бъде прозрачна,
довежда до едно изключение от правилото за защита на личните данни на хората. А правилото за защита на личните данни е въведено с една относително стара директива на Европейския съюз, директива 95-46, освен член 8 от Европейската конвенция за правата на човека, с конвенция 108 на Съвета на Европа още от 1981 година. Изключението е свързано с хората, които заемат висши държавни длъжности. Това са народните представители, министрите, шефовете на държавни агенции, изпълнителни агенции, държавни комисии, членове на Конституционния съд, президент, вице-президент и така нататък. Най-висшите хора, които заемат най-високите постове и от чието решения всички останали зависят и които хора все пак работят с средства на данъкоплатците. Смисълът на тяхното задължаване е не тези хора да бъдат тормозени, а да бъде създадена гаранция, че тези средства, с които влизат във властта, с тези горе-долу средства, те излизат от властта. Ако ли пък са различни средствата и имуществото, с които излизат, да може да бъдат питани откъде е източника на тези доходи и имущества, за да се гарантира тяхната независимост от групировки, финансови, криминални и други. Това са ясните цели. От тук нататък, това, което се случва, е напълно непонятно. Напълно непонятно, защото хората, които са членове на управителни съвети в граждански издружения, в фондации, в обществена полза, това са обикновени хора, това са частни лица. Те нито взимат публични решения, които се отразяват на съдбата на гражданите, нито се хранят с парите на данъкоплатеца, нито се возят в автомобили на плащани от данъкоплатеца, по шофьори плащани от данъкоплатеца. Тези хора не получават по правило, както е добре известно, не получават възнаграждение. Събират се веднъж два пъти годишно, за да одобрят, да застанат зад политиките, целите, мисията на тези граждански организации, които работят в обществена полза. Стои въпроса защо много други личности, които не са част от гражданския сектор, а са част от публичния сектор, не са задължени по този закон. Защо не са задължени всички лица, заемащи висши длъжности в държавната администрация? Началниците на дирекции, сектори, отдели. Защо не са задължени изпълнителните директори на държавни дружества, на общински дружества? Защо не са задължени близките роднини на лицата, заемащи висши държавни длъжности, след като в нашата история беше констатирано нееднократно? Батко и братко не е един казус, а е всъщност едно символно обозначение на случващото се в нашия публичен живот. Защото все пак трябва да има някаква мярка между висшите длъжности във властта и следващите. Заради това в България, както и в другите европейски държави, все пак не се е предвидила публичност на тези фигури. Но ако ще се върви към разширяване на приложното поле на закона, това е правилният ред. Друг е въпросът дали трябва да се върви към такова и дали това е целта. Накрая искам да кажа, че 4 години не се направиха много неща, които трябваше да се направят в сферата на прозрачността на властта. Ние водим дела с колегите в програма Достъп до информация, за да задължим монополистите да дават информация по закона за достъп до обществена информация. Информация, от която гражданите наистина се интересуват. А именно, как се ценообразува? Какво е качеството на измервателните уреди за ток, за парно? Това са данни, които се отказват и които нямат публичност, въпреки че ние предлагаме години наред да се решат тези проблеми.
Няма я нужната прозрачност в сферата на обществените поръчки. Защото виждаме, това разбира се и нашия изпълнителен директор Гергана Журева може още по-точно да посочи, като така ръководител на нашето проучване, не виждаме нужната прозрачност на тази информация в интернет страниците на отделните институции. Ние не виждаме измененията в закона за нормативните актове, които са нужни на обществото. Затова се случиха протестите. Защото в някакви си 14 дни не може заинтересованите групи да могат да прочетат и да направят експертизата си и да кажат как е по-добре да бъде формулиран един закон, който засяга отделни групи от обществото. Ние искаме този процес да бъде удължен, искаме държавните институции да отговарят писмено и аргументирано, когато не приемат предложения от заинтересованите, защото тук се къса връзката между гражданите и властта. Тук. Всичко това не се случва, вместо това виждаме породени най-вероятно от смесица между некомпетентност и отмъстителност предложения, отмъстителност към хората, които излязоха на улицата, за да протестират срещу тези, които загубили общественото доверие, сега със своя предсмъртен гърч си позволяват да нанасят удар именно на основни демократични ценности. И накрая целта няма да бъде постигната с този закон. Ако целта е паричните потоци да се следят и така нататък, освен че има финансови отчети, освен че има одити на юридическите лица в обществена полза, каквито одити няма за нито една личност, която подава декларации по закона за публичните имущества. Освен това и истинската битка с финансовите потоци преминава през други институции. Това са институциите за пране на изпиране на пари, за конфискация на имущество, за ГДБОП, ДАНС и всичките тези институции, които се натвориха институциики и чиято ефективност ние още искаме да видим. Ние сме 25 годишна организация, 1400 члена имаме в момента, 7 члена на управителен съвет. Обсъдихме го с управителния съвет така на ad hoc среща и те казаха, но това е, в смисъл, то става все по-трудно. Всяко общо събрание, което трябва да се избира управителен съвет, е предизвикателство да намериш 7 посветени хора, които да отделят време, защото отново става въпрос, че те не получават възнаграждение за работата, която за като работят за нас. Не трябва да също така да са свързани по някакъв начин дейността и обичайната им дейност. Не трябва да е свързана с дейността на организацията, за да няма конфликтни интереси. И сега, когато нали, те се ужасиха, нали, когато им казах, че ако такова този закон и тази промяна бъде приета, те ще трябва да бъдат третирани наравно с висшите държавни служители, ще трябва да попълват 1000 декларации. Те и без това има проблем, когато ние кандидатстваме по някои от оперативните програми с всичките декларации, които се разписват за свидетелство за съдимост, за хилядите обстоятелства, за които те трябва да декларират и те искат да са сигурни след това тази информация, къде отиде, с каква цел се използва. И когато и това нещо да го съобщих, те бяха просто ужасени. И от практическа гледна точка за мен, като изпълнителен директор, следващия управителен съвет е още огромно предизвикателство да убедиш някой, който да стане член на управителния съвет, за да гарантира, че организацията се управлява наистина по прозрачен начин. Така че практическа гледна точка, просто тези неща ще поставят по-скоро, ще убият и малкото действащи активни граждански организации.
взема думата от името на, бих казала, най-уязвимата част на нашето общество, децата с увреждания и хората с увреждания. Представлявам организации на хора с проблеми с интелектуални, на хора с интелектуални затруднения, както и на деца и възрастни с аутизъм. През последните години, откакто нашите организации съществуват, това, което ние научихме, е, че трябва да направим ние нещо за държавата, тъй като държавата не може да направи за нас. Трябва да осигурим бъдещето на децата си, защото държавата няма капацитет и възможност точно в тези трудни времена да го направи. Всичко, което ми беше казано в последните години, е какви задължения имат хората, представляващи организациите на деца и младежи, възрастни с увреждания. Ние научихме нашите задължения. Започнахме да създаваме услуги, услуги, каквито държавата не създаде за нашите деца, а нашите деца пораснаха. Ние се опитваме да функционираме въпреки това, което държавата прави за нашите деца. Опитваме се да бъдем максимално полезни, така че когато утре ни няма, нашите деца да бъдат в добри ръце и в добри условия. Какво направи държавата за нас? Постави ни отново в позиция, в която ние трябва да се извиняваме, че съществуваме. Ние правим европейски проекти, създаваме услуги, социални услуги, които ползват цялото общество. Ние работим безвъзмездно и въпреки всичко сме представени в, вида хора, които трябва по някакъв начин да доказват, че не крадат. Късен закон, господа законодатели. Думата фундация отдавна стана мръсна дума и отдавна минаха времената, в които всеки един от нас, като представител на неправителствения сектор, трябва да отчита всяка една стотинка по възможно най-сложния начин. Много организации в Европа, представляващи хората с увреждания, имат логото нищо за нас без нас. Къде бяхте вие, господа законодатели, когато мислихте този закон? Елате и вижте 24 часа от начина, по който живее човек с увреждане. Елате и вижте 24 часа от начина, по който работят родителските организации, които се опитват да защитат интересите, да по някакъв начин да осигурят, въпреки държавата, достоен живот на хората с увреждания. Елате и живейте 24 часа с нас и тогава ще видите ли, вие ще се чувствате добре да предлагате закон, в който ние ще бъдем поставени в позиция, както казаха колегите, виновен до доказване на противното. Вие изслушахте законодателната рамка, но този проект на закон има и много спорни етични качества. И точно тези качества на този закон трябва да бъдат подложени по съмнение. Така че още веднъж, нищо за нас, без нас. Като слушам от всичките неща, си спомних за далечната 1996 година, когато правителството на небезизвестния Жан Виденов пусна едно окръжно до всички директори на училища и детски градини и им забрани да работят с неправителствени организации, с граждански организации. Между другото, това писмо, вярно е, че това засяга само това правителство, но това писмо никъде до това окръжно до ден днешен не е денонсирано. Така че, внимавайте, като работите с училище и детски градини. Това, което преди малко беше казано, значи ние работим въпреки всичко. Реално погледнато, от държавата, за държавата ние не сме никой. Въпреки всичко ние вършим някаква работа. Търсим средства откъде и не, за да вършим нещо. И в същото време, отново трябва да доказваме, че не сме хранили. Въпреки, че ние сме реално погледнато недоведените деца, ние не знаем си какво на държавата,
и аз вършим достатъчно много неща, които тя така или иначе е абдикирала от тях. И сега, ако имате въпроси, становище, коментари, още по темата. Може само да обясните, вие възразявате тази част на законопроект, който засяга НПО-тата и гражданските организации. Какво е мнението за другите пунктове от него, другите точки, които са свързани с комисари, посланици и така нататък? Първото нещо, против което ние възразяваме, е начина, по който се приема този текст, независимо от неговото съдържание. Не може, за това има закони в тази държава, има правилник на Народното събрание и не случайно сега има граждански протести, защото гражданите и техния глас не се чува явно. И вместо в този случай да се реагира по друг начин, отново сме свидетели на приемане на някаква мярка, която засяга широк кръг хора. Аз ви казах само хората, свързани с неправителствени организации, са поне 100 000 човека. Без въобще да се потърси тяхното мнение, да се проучи дали целта ще оправдае средствата, дали въобще има някакъв смисъл и това, което се търси, ще бъде постигнато по този начин. И това е на първо място. След това, понеже ние сме неправителствени организации, за нас, аз лично научих за това в петък сутринта и то благодарение на медиите, за което съм благодарен, но ние веднага реагирахме, защото видяхме както казах и колегите, вече средата, в която ние ще работим, става изключително трудна. Значи, кой човек ще се съгласи да бъде член на управителен съвет на такава организация при тези сложни изисквания и така нататък. Разбира се, точка номер едно по дневния ред няма как да не бъде да реагираме на безумието. Това и прави. С голямо съжаление и прискърбие трябва да заявя, че за 16 години, за които поне програма Достъп до информация работи, ние сме почти всяка година така, поне един път годишно, сюрпризирани с един подобен прекрасен законопроект, за който трябва да се реагира в последния момент, да се мобилизира разум, експертиза, познание и малко здрав разум също. Защото за най-голямо съжаление се оказва, че той отсъства. Едва след като бъде изпълнена процедурата, която е предписана в закона, защото ние уважаваме закона, за разлика от други хора, които са иначе по-близо до него, ние ще можем в един по-градивен и по-подреден начин да заявим ясни становища. Доколко е по-разумно или по-малко разумно едно изменение и допълнение на закона, е въпрос на конкретно оглеждане от тук нататък на всяка една от предложените категории. Защото някои от тези категории са свързани с публични длъжности, други от тях са свързани с позиции в частния сектор, трети от тях са свързани с никакви длъжности и са абсолютно необхватими. По тези причини и в съответствие с правилата на разума ще трябва да се коментира едно по едно. Когато, пак казвам, бъде стартирана такава процедура. До тогава, докато се нарушава закон за нормативните актове, не виждам друга логика, освен ние, разбира се, предимно по съображенията, които изложихме, но и по съображенията за непрозрачност, лишеност от обществено участие. Ние няма как да не сме скептични, критични към един такъв текст. От тук нататък не бива да се забравя, че основните сегменти на прозрачността са не отделните лица, а секторите. Нека да се разкрият секторите. Сектора енергетика трябва да бъде разкрит.
Това, че Пешо и Гошо ще подават декларации, няма да разкрие сектора енергетика. И така нататък. Има неща, които са на дневен ред. Заплатите на служителите в държавната администрация не са публични. Нито на висшите длъжности. Значи доходите и имуществото, които не са от възнаграждения, да, но възнагражденията не. Ние участваме в една мрежа на застъпниците Свобода на информацията, която обхваща целия свят, създадена е тук в София през 2002 година. В момента има стотици членове на неправителствени организации. И виждаме, че при колегите този проблем вече е решен. В демократичните държави възнагражденията са известни. Следват директорите и членовете на управителните съвети на държавни и общински фирми. Защото там говорим за пари, които са обществени. И там говорим за злоупотреби и за определяне на големи суми. Така че логиката, дневния ред на обществото очевидно е различен от дневния ред на онова малцинство, което е за предпоследен ден от парламента. На
обсъждане на законопроекти, които в нормален срок да бъдат обявявани, да бъдат ясни, да бъдат обосновани, да бъдат мотивирани, защо се приема този проект. Какво намираме тук в мотивите? Някакви общи приказки. Ами вижте, ние от програма Достъп до информация от 16 години се занимаваме с прозрачността на институциите. Тоест, казваме какво трябва да се направи, какви нормативни актове да се приемат, какво да се измени. На основата на нашите наблюдения, правим ги в систематизирано, пращаме ги в Народното събрание, в изпълнителната власт. Нищо особено не се случва. Извинявайте, на тези да ви внесли този законопроект, писали го за един ден сигурно, защото не знам откъде се е появил. Ами, те направили ли са проучване за засегнатите лица? Колко са те? Днес един от вносителите дори не знаеше какво пише в закона по битиви. Той не знаеше, че не тези, които са финансирани от държавния бюджет, а всички, както намираме тук, всички юридически лица с обществено полезна, регистрирани с обществено полезна цел. Е, какво е това сега? Какво приличество? Не знам, аз просто в петък, когато прочетох и научих за този законопроект и след това видях законопроекта, не вярвам къде живее и в коя година живее България. Има си ред за обсъждане на законопроекти. Има в момента главният проблем е общественото участие и регулиране на това обществено участие. Не, а вместо това някакви... Седи законопроект за изменение на закона за нормативните актове, той не се внася за разглеждане. Се предлага някакви такива... Не е ясно даже какво, как да ги определя, защото това не може да бъде законопроект, който не е обсъден с заинтересованите. И другите, и тук за лицата сега, да задължаваш частни дружества да си подават декларации. Извинявайте, обаче дайте първо всички държавни служители да си подадат тогава. Или пък да отидем към най-радикалното решение. Като в Швеция всички данъчни декларации да са в публичен регистър. Нека това да се обсъди, да видим хората съгласни ли са на това. Вместо това ще използваш останалите данни в парламента, ще използваш мястото си в парламента, за да предлагаш някакви неща, които с никого не са обсъдени, съобразени, не е направена оценка. Сметната палата, която всичко това трябва да извършва, също не е питано очевидно. Благодаря. Съжалявам за емоционалното. Само едно допълнение към Гергана, понеже предложението е 14-дневен срок след публикуване в Държавен вестник на този закон да се подадат всички тези декларации. Глобата за неподаване е между 1000 и 1500 лева. Само си представете, не знам колко от вас са в училищни настоятелства или в някакви квартални сдружения, не знам и аз какви такива организации. Може да пътувате в чужбина в този срок. Нали? Връщате се и тук ви чака една глоба. Ами напомня, че през 40-те години закон за национализиране на едри мини индустриални предприятия е бил четен по радиото. Благодаря. Аз искам също да взема отношение. Антонета Цонева се казва на Институт за развитие на публичната среда. За това, че моето усещане и на моите колеги е, че през последните 4 години хората, които работят в неправителствения сектор по своеобразен начин, техните усилия се опитваха управляващите и политическия елит в някакъв начин да бъдат пресрещани с мерки, които да остракират тази група. На фона на това, че ние нямаме закон за доброволчеството, при все, че има изготвен законопроект, години наред този текст се търкаля из различни министерства, работни групи и така нататък. Закон за доброволчеството, който трябва да осигури сила и капацитет
на неправителствения сектор да осигури стабилност на сектора, да може той да отгледа доброволци, които да могат да извършват дейности. Такъв закон не вълнува политическия елит. На фона на това, че по време на обсъждането на изборния кодекс имаше предложение за това наблюдатели на избори да бъдат само членове на неправителствени организации. В разрез с това, че българският неправителствен сектор е структуриран по съвсем различен начин. Това също беше опит да се препречи възможността за участие в политическия процес и върху наблюдението на изборите. Тогава пак, в последния момент, беше мобилизиран ресурс на неправителствени организации и тази безумна идея беше спряна. Но тя съществува и тя дойде от управляващото мнозинство. На фона на това, че вече колко години всъщност няма бюджетни средства, които да се разпределят на конкурсен принцип за идеи и каузи, които неправителствените организации подкрепят. На фона на това се появява този законопроект, последният опит, малко преди този смъртно отморен парламент да се отиде, по един изключително безславен начин. Идеята е отново да се сложи някаква преграда пред хората, които въпреки всичко имат воля да се борят с обществения интерес. Въпреки всичко, това, което говориха всички до момента. Това исках да подчертая, че спрямо сектора, рефлексите, които се проявяват, са рефлекси, които реферират към Беларус и към Русия. И това трябва ясно да бъде заявено. Благодаря. Само, че това не е през последните 4 години. Аз цитирах практики и законодателни инициативи, които се появиха тогава. През предишните години имаше още по-ковки неща. Става въпрос, че през цялото време властта гледа на нас като на някакви абсолютно странични хора, които дори ако помагат е добре, ама по-добре да ги няма или да им се правят, да им се слагат пръд в колелата. Това е така от край време. Не последните 4 години, просто не искам да политизирам. Аз говоря за проявите на тази политика. По време на комунистите, какво бяха правилни политици? Ива Таралешкова, председател на Управителния съвет на Сдружение Деветашко Плато и на една мрежа от 130 неправителствени организации форум гражданско участие. Когато чухме и успяхме да се докопваме до законопроекта и мотивите му в петък след обяд, ние с колегите така сериозно се посъветвахме и с риск да повторя някои от посланията, но ще ги кажа и от наше име. Първо да уточня. Сдружение Деветашко Плато е една организация, която работи с 130 и повече членове от 10 села. Това са в един затънтен селски район, където нищо не се случваше добре няколко години. Ние се опитваме сега да го популяризираме, да направим малко туристическа инфраструктура, рекламни материали, да образоваме хората, направили сме им центрове за информация, компютри, интернет и така нататък. Членовете на нашия управителен съвет са хора от селата. От всяко село по един. Повечето са пенсионери, има фермери. Такива хора, които никога не са занимавали с политика, но те работят за нас съвсем на доброволни начала, с мисълта, че помагат на селото си и на района, на Деветашкото плато. Ако тези хора чуят за това нещо, нали аз още им го спестявам, да ви кажа, ако те чуят за това нещо, те много ще се оплашат първо. Това са възрастни хора, изстрадали, изпатили различни режими и така нататък. Земята им е взета веднъж, после им е дадена, после и така нататък. Тези хора съвсем доброволно участват, дават от личното си време, от личния си ресурс дори, палят колата, идват на събрание на управителния съвет в съседното село, да речем,
И няма да ви казвам какви коли карат, нали, някои са изкърнати. За нас, както и за членовете на мрежата на форум гражданско участие, това е абсолютно първо прието непрозрачно. Нещо, което тотално не спазва процедурата на обществени консултации. Ние години наред се опитваме да подобрим обществените консултации, да ги направим наистина ефективни, работещи, а не формални. Просто да ни извикат, да ни представят един проект, да ръкопляскат и да си го приемат. Дори и това не направих този път. Освен това, неправителствените организации не получават държавна помощ. Значи ние нямаме един лев, нашето сдружение от 5 години работи, няма един лев от държавния бюджет. Имаме проекти, защитени от външни донори, дори от оперативни програми нямаме поради сложността и формализма на процедурите. По никакъв начин ние не сме непрозрачни. Ние се отчитаме пред НАП, пред Централния регистър, пред Общото събрание, пред донори и одити ни правят. Просто ни скъсват от всякъде отчети, проверки и така нататък. Всеки, който има доходи извън заплатата, се си подава данъчна декларация. За какво е това безумие? И ние тотално отказваме да бъдем наредени под общ знаменател с висши държавни служители, с монополисти. Днес чух в едно предаване, че всеки аргумент против този закон беше наричан: ама вие защитавате монополистите, вие защитавате мафията. И корупцията. Това е. Ние сме, мафията е това, 130 хора от селата, нали, които се опитват да си оживят малко там сълцата и да живнат малко и да не са толкова откъснати от света. Това е монопола и мафията. Благодаря за вниманието, аз също съжалявам за така емоционалната реакция. Здравейте, Красимира Величкова, се казвам, Български дарителски форум. Малко по същество ще се опитам. По отношение на стъпките, които ние смятаме да предприемем като организации, които заставаме зад този законопроект, така или иначе... Срещу този законопроект. Така или иначе той утре или ще бъде, или няма да бъде гласуван на извънредно заседание в парламента. Ако бъде гласуван, на нашите... Вече сме разпратили писма до Цецка Цачева, в която призоваваме депутатите от Народното събрание да не гласуват утре този законопроект. Ако обаче бъде гласуван, изпратени са писма до президента, така че той да наложи вето. И другото нещо, което исках да споделя, защото да говорим за това какво ще се случи конкретно с този законопроект, най-вероятно той няма да мине, понеже има реакция срещу него, понеже не е спазена процедурата. За нас обаче като граждани по същество е важна философията на правенето и на случването на нещата тук и сега и в момента. Защото именно, както казаха колегите, това, че не се спазват процедурите, но това, че гражданският сектор отново се противопоставя, държавата застава срещу него с именно подобни актове, показва, че всичкото говорено, независимо дали в последните 4 години, 8 години или 12 години, са едни общи приказки, защото така е приемливо да се казва и че всъщност държавата нито разбира, нито приема гражданския сектор за партньор, равностоен партньор, нито приема гражданина за онзи, който трябва да се съобразява и за който и с който трябва да прави политиките. Така че всичко обратно, защото разбира се има добри примери на сътрудничество между държавата и гражданския сектор, по-скоро потвърждават обратното правило, че в момента и през последните години на гражданския сектор се гледа и на гражданина като чужденец в собствената му държава. Благодаря. Аз благодаря на всички колеги и журналисти, които се спали днес. Ние сме на разположение за допълнителни въпроси след това. Благодаря. Thank you.